Всяка година преди Свети Валентин се чудиш едно и също. Какво да й взема? Понеже знаем колко е трудно, решихме да ти дадем няколко идеи. Фотоапарат за моментни снимки. Ако получаваш оплаквания, че нямате достатъчно снимки заедно, това е чудесна възможност да оставиш нещата буквално в нейни ръце. Арома дифузер. Случва се да я напрягаш. Защо не й подариш нещо, което ще й помогне да се отпусне? Парфюм. Има причина да се е наложил като класически подарък. Фемак може да намериш следващия й любим аромат. И така да й покажеш колко добре я познаваш. Виж още хиляди предложения на emag.bg или мобилното ни приложение Emag за подаръци, които се помнят.